От полунощ започва предизборната кампания. Здравните власти препоръчаха тя да е предимно медийна и на открити места. Какво още трябва да знаем за вота в условията на извънредна обстановка? Вижте и другите теми в новините днес. Европейската агенция по лекарствата оценява руската ваксина срещу COVID-19 Спутник V. Ще бъде ли одобрена и ще може ли да се използва във всички европейски държави? Пролетната ваканция за учениците остава същата. Днес в клас се завърнаха и най-дълго останалите вкъщи. За всеки различно. Мисля, че който има желание за знание, винаги ще намери начин да го научи. Протест след референдума за отделяне на обзор от община Несебър. Жители на три населени места не искат да са част от новата община. Искам да ни зачитат вот. Това е най-важно. Ни казахме не. Вие сте с централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. На 4 март, здравейте, аз съм Даниил Михайлов. Мерките срещу коронавируса ще бъдат различни във всяка област у нас. Местните щабове вече сами ще решават как да се борят с разпространението на COVID-19. Решението е на националния оперативен щаб, а причината твърде големите разлики в броя на заразените в отделните региони. От щаба препоръчват спиране на плановия прием в болниците в най-засегнатите области. От 5 след обед днес работи и електронният регистър, чрез който може да изберем дата, час и препарата за вакцинация. Още в първия час 7000 души се регистрираха в системата. Всичко по темата сега от репортера ни Майя Димитрова. Добър вечер! Здравейте! Електронната платформа вече работи на този адрес. Всеки може да посочи вакцинационен център, ден и час на имунизация и да си избере вакцина. Регистърът позволява да се променя часа и мястото на имунизация, както и отказ на вече потвърден час, ако се окаже, че не може да спазите оговорката. 24 часа преди имунизацията ще получите и напомняне по имейла или с SMS. Този месец очакваме около 300 000 ваксини от одобрените 3 производители в Европа, което ще позволи отварянето на зелените коридори да стане възможно още след 10 март. Над 100 000 са възрастните хора у нас над 60 години, които до този момент са успели да се вакцинират. А епидемичната обстановка у нас се усложнява. Реакцията на здравните власти, локален подход към областите с повишена заболеваемост, но повече в репортажа. В момента, в който третата вълна започна да ни настига, променихме тактиката за овладяване на вируса. Решенията в горещите точки ще се вземат локално, а не централизирано. В Бургас спряха плановият прием в болниците. Само месец след като беше закрит COVID-сектора в онкологичната болница в града, се налага пак да бъде отворен. Понеделник ще имаме готовност за прием. 16 легла са на четвъртия етаж на корпус 1 в КОЦ Бургас, а имаме допълнително възможност за още 24 легла на третия етаж. С препоръка да затегнат мерките са още Кюстендил, Враца, Плевен и София. Там, където има много лечебни заведения, да кажем както е в София, не е задължително това да важи за всички тях, но тези, които са натоварени, тези, които в момента поемат най-голямата тежест, защото вие виждате, че хоспитализираните вече минаха 5000, трябва да имат възможност да работят и да приемат повече хора. Трето отделение за COVID-болни откриват в болницата в Благоевград. Готвят се за поток от пациенти. 2 седмици, 3, ако дойдете тук, вероятно по това време, двора ще бъде пълен с болни от COVID, чакащи помощ. Заболеваемостта в страната вече наближава 300 на 100 000 души и тепърва ще се увеличава. Обяснението на здравните власти. Случаите растат не заради разхлабването на мерките, а заради по-заразния британски вариант. Мерките са разхлабени от 3 дни. Защо въпреки тези 3 дни, защо имаме нарастване на случаите от предишните 3 дни? Това е актуалният въпрос, на който ние трябва да отговорим. И това се дължи именно на британският щам.
След него идва южноафрикански вариант. След него идва бразилски вариант. В момента има изключително неприятни съобщения за нигерийски вариант. Рано е да кажем какви са характеристиките им. Рано е да се плашим. Но като казах плашим, ще се позволя това последно изречение. Даването на тези данни, които са факти, които могат да бъдат проверени, плашене ли е на хората или не? А какво било другото? Да ги знаем и да не ги кажем. Дали няма да е престъпление срещу общественото здраве? Според премиера Борисов, хората не спазват достатъчно и малкото мерки, които имаме. Не мога да разбера дали не обясняваме правилно, че пандемията е в третата си вълна, в пълен ход. Ние сякаш сме свършили с пандемията, тя си е заминала. Такова е отношението на хората и не знам кой им внушава, че всичко е преминало. Вече работи електронната система, чрез която може да изберем кога и с какво да ни вакцинират в имунизационните пунктове. Първият възможен час за записване е на 11 март. Личните лекари са изключени от системата. Трудно може да направим 4500 функционалности различни за всеки отделен личен лекар. Иначе мислили сме го и това, но просто практически е много трудно да се случи. Вакцинираните с първа доза към този момент ще бъдат служебно добавени в регистъра. На брифинга днес здравният министър коментира, че вчера е изпратил писмо до президентството във връзка с мерките за отбелязването на 3 март. В него той казва, че предвид важността на националния празник, счита, че провеждането на чествания следва да бъде позволено, но ограничено по възможност до събитие на открито. Майя Димитрова, за вакцинацията у нас и разпространението на вируса. Благодарим ти. Как стоят нещата в Европа? Европейската агенция по лекарствата започна оценка на руската вакцина срещу COVID-19 Спутник V. Искането за оценка беше подадено от името на Германско фармацевтично дружество. Кога ще бъде одобрена руската вакцина и ще може ли да се използва във всички европейски държави? Отговорите от кореспондента ни в Брюксел, Десислава Апостолова. Европейската агенция по лекарствата в Амстердам първо ще направи оценка дали ваксината може да получи разрешение за употреба в целия Европейски съюз. Все още не е ясно кога ще стане това. След това създателите на ваксината може да поискат и разрешение за достъп до целия европейски пазар. До сега такова не е поискано. Европейската комисия за сега е предпазлива по отношение на руската ваксина. За сега не се водят разговори за включването на ваксината Спутник в портфолиото с ваксини на Еврокомисията. Бих искал да подчертая обаче, че нашата вакцинационна стратегия е създадена съвместно от комисията и държавите членки, така че държавите могат във всеки един момент да решат да добавят и нова ваксина към нашето портфолио. Държави от Евросъюза, като Унгария и Словакия, вече решиха самостоятелно да използват руската ваксина. Други, като Германия и Испания, проявяват интерес, а според Кремъл, Русия и Австрия договарят и съвместно производство на Спутник. Според изпълнителния директор на фонда, който се занимава с разпространението на Спутник, 42 държави по света с население над 1 милиард души вече са одобрили и използват ваксината. Руснаците обещават, че след юни ще могат да осигурят 50 милиона ваксини за европейските държави. Съхранението на Спутник става при температура от 2 до 8 градуса, което според руските производители спестява допълнителни инвестиции в специални хладилни съоръжения. Цената на една доза е по-малко от 10 долара. Дебат за доставка на Спутник V и в българския парламент. На последното си заседание Здравната комисия разгледа предложението на БСП страната ни да започне преговори с Русия за доставка на ваксината. От агенцията по лекарствата обясниха, че това е невъзможно без одобрение на Европейската агенция по лекарствата. В крайна сметка комисията реши да даде възможност на правителството да започне консултации с Еврокомисията за възможностите за доставка на ваксини от трети страни. Предложението на БСП е парламентът да даде възможност на правителството да преговаря директно с Русия за доставка на Спутник V. Недостиг на ваксини има, това го знаят вече и децата в България. И че зелените коридори нито са зелени, нито са коридори. БСП получи неочаквана подкрепа от един от коалиционните партньори на управляващите. Оттам дойде и идея за редакция на предложението. Българското правителство да поиска от Руската федерация такива количества от ваксината Спутник V,
които са просрочени от онези фирми-производителки, които гласувахме през 2020 година. На кой нормативен акт, споразумение, наднационално, може би такова, ще може да се случи това? От Агенцията по лекарствата обясниха, българското законодателство не позволява директни преговори с Русия, каквито водят други държави от Европейския съюз. Член 10, където има възможност министъра на здравеопазването да издава разрешение на неразрешен продукт, се касае за лечение. При ваксините, знаете, че става въпрос за профилактика, което не позволява на България да извърши такава процедура. Не намерих наистина, че официалното търговско наименование на ваксината е Спутник V. От ДПС призоваха за консенсус по темата, от ГЕРБ предложиха вариант, който БСП подкрепи, а след това успори. Да се връща, образно казано, преговорния механизъм към Европейската комисия, тук е неуместно. Уважаеми колеги от БСП, имахте добра идея, която позволихте с редакционна промяна ГЕРБ да ви вземе. И те ще реализират това решение. Аз призовам наистина към разум, за да може да се приеме консенсусен вариант. Утре депутатите ще решат окончателно дали ще дадат възможност на кабинета да започне консултации с Европейската комисия за доставка на ваксини, получили разрешение за употреба в държави извън Европейския съюз. До 31 март болните от COVID и карантинираните трябва да подадат в общинската администрация заявление, че ще гласуват с подвижна урна. Важно е уточнението, че за да се сформира такава секция е нужно да има поне 10 заявления от избиратели. А от утре партиите и коалициите започват предизборната кампания за парламентарните избори на 4 април. Вера Александрова припомня важното за предстоящия вот. Предизборната кампания започва от утре, 5 март, и ще продължи до 2 април. 3 април е ден за размисъл. В надпреварата за 45-тото Народно събрание се включват 22 партии и 8 коалиции. Още по темата вижте в репортажа. Предстоящите парламентарни избори ще са редовни, за първи път от 2009 година насам. Мандатът на Народното събрание изтича на 25 март, но след утрешния ден няма да се провеждат редовни заседания заради предизборната кампания. А тя ще е по-различна и заради коронавируса. При събитията, които са в зала, заетостта на местата не може да е повече от 30%, а разстоянието между хората поне метър и половина. По традиция, агитацията трябва да се води на български език и не може да е анонимна. Не могат да накърняват доброто име и честта на кандидати. Не могат да ползват герба, националния флаг като агитационен материал или част от агитационен материал. До 31 март хората под карантина ще могат да подават заявления в общината по постоянен или настоящ адрес, че искат да гласуват с подвижна урна. За целта не е необходимо да представят удостоверение, че са карантинирани. Органът, който образува секцията и назначава секционната комисия, е длъжен по телефон или по електронна поща да уведоми избирателя, че ще бъде посетено тази мобилна избирателна комисия. Мобилните комисии, които ще посещават карантинираните и болните, ще бъдат защитени с костюми, като медиците в COVID-отделенията. Може да има човек, който е изразил желание за гласуване и да е в тежко състояние. Във всички тези случаи комисията ще влезе в помещението, така че той да може да гласува дори и когато е налегло. На предстоящите избори в секциите с над 300 избиратели ще може да се гласува с машини, освен с хартиена бюлетина. Според инструкциите на Здравното министерство, машините трябва да се дезинфекцират след всяко гласуване. Там чакаме все пак да фирмите, производителки да кажат точните си изисквания за начина, но каквито и да са те, ние ще се съобразим и ще се осигури съответния дезинфектант. От оперативния щаб съобщиха, че е в ход имунизацията на членовете на секционните комисии. И до 10 март ще бъде поставена първата доза от ваксината на всички, които желаят. От Патриотичната коалиция на ФСБ Воля и от Движението за права и свободи обявиха кандидат депутатските си листи. И в тези листи, както и в представените от другите партии, липсват някои ключови имена. Трима от сегашните министри също няма да се кандидатират за депутати.
Предстоят най-важните избори след 1989 година, защото трябва да се препотвърди извоюваната тогава демокрация, заяви лидерът на ДПС Мустафа Карадая при представянето на кандидат-депутатските листи онлайн чрез Фейсбук страницата на партията. Тогава трябваше да се победи тоталитарното управление. Сега трябва да победим авторитаризма, агресията и арогантността. Ако тогава трябваше да се зададе посоката, сега трябва да се очертае хоризонтът. Трябва да се даде ускорен ритъм, ускорен темп на развитие, за да наваксаме изоставането. Ние от ДПС имаме програмата за ускорено икономическо развитие на страната. Очаквано лидерът на ДПС оглави листите в Кърджали и Шумен прави впечатление, че в листите липсва Делян Пеевски. Икономическият експерт Йордан Цонев пък поема Враца. Доктор Хасан Адемов ще води листата в Добрич за втори път. Рамадан Аталай този път е в Пловдив област, като досегашният депутат от този район Джевдет Чакъров поема първото място в Силистра. В Пловдив град първият Тенер Али, досега избранник от Търговище. Липса на емблематични лица има и в листите на ГЕРБ. Менда Стоянова, която години беше начало на един от най-важните парламентарни комисии, няма да участва в надпреварата. Отсъства и Красимир Велчев, който е в партията от създаването и беше заместник-председател на парламентарната група. Липсва и генерал Константин Попов, настоящ шеф на комисията по отбрана. От листите отсъства и сегашният заместник-председател на парламента Емил Христов. От настоящия кабинет единствените министри, които не фигурират в листите на партиите си за тези избори, са Боил Банов, Емил Димитров, Ревизоро и Мариана Николова. В листите на БСП едни от отсъстващите са Дора Янкова, доктор Георги Йорданов и Георги Търновалийски. Лидерите на НФСБ Воля, част от новата патриотична коалиция, пък ще се кандидатират само от един многомандатен район. Така Валери Симеонов залага на Бургас, а Веселин Марешки на Варна. Политиците трябва да бъдат слуги на народа, а не обратното. Нашите две политически партии са поставени и са изградени върху основата на икономическият патриотизъм. Нещо, което, за съжаление, в предните коалиции не се получаваше особено успешно. Досегашните депутати Борис Ячев и Кристина Таскова оглавяват листите в Пловдив области Стара Загора, а Пламен Христов 25-ти район София. Знакови имена от спорта като Димитър Пенев и Петър Жеков също се включват в надпреварата. Важно за ученици и родители, пролетната ваканция не се променя, обявиха от Просветното министерство. Въпреки различните мнения на учители, ученици и родители, тя остава от 3 до 11 април. На училище днес се върна и третата група ученици, тези от 6, 9 и отново 12 клас. 12-класниците са за втори път присъствани на училище. Обсъждат се вариантите как ще се редуват учениците, след като приключат трите ротации. Още за завръщането на учениците днес от Елиана Димитрова. 9-класниците поставиха своеобразен рекорд. Те не са били присъствено на училище от 29 октомври, което е повече от 4 месеца. Казаха обаче, че не се чувстват ощетени. Който искал, се подготвял добре и онлайн. Разделение в мненията за ваканциите. Учениците искат две, учителите предпочитат старата пролетна заради заложени контролни и заявени почивки. Учениците от 9-ти В клас на столичното 7-мо средно училище се върнаха в клас след 4 месеца. Питам ги, успяваха ли добре да се подготвят онлайн толкова дълго време. За всеки е различно. Мисля, че който има желание за знание, винаги ще намери начин да го научи. Много повече се научава в училище, от гледна точка на това, че повече се съсредоточаваш. Вкъщи има много неща, от които можеш да се разсейваш. А дали сте губещия випуск клас 9-ти, защото най-много на вас се наложи да изчаквате вкъщи? Ами, не мисля, че сме губещи. Дали ще съм вкъщи или тук, аз, ако искам наистина да науча, ще науча. По думите на просветния министър Красимир Вълчев, след приключването и на тази последна ротация на учениците от 18 март, те ще започнат отново да се редуват. Най-вероятно обаче първи този път ще са 7, 8 и 10 клас, тъй като 12 вече ще е бил два пъти присъствено на училище. Ще се направи и така, че 7 и 12 клас да учат най-дълго време присъствено заради изпитите, които им предстоят. Онлайн обучението има своите плюсове и минуси, но смятам, че сега ни предстоят може би най-важните изпити в училище и лично за мен аз бих предпочел
да сме присъствено. Днес в ранния следобед Министерството реши дилемата за пролетната ваканция, като остави стария вариант, тя да е от 3 до 11 април. Оказа се, че фенове на двете ваканции, една през март, друга в края на април, са били учениците, а на стария вариант – учителите. Мисля, че две ваканции ще са ни добре. Две ваканции? Да, определено. Предпочитаме ваканцията да е така, както е заложена в заповедта на министъра още от август месец. И така както е планирана на базата на тази заповед, са разпределени графиците за класни контролни работи. Немалко родители, немалко колеги имат планирани мероприятия за този период. За учениците от 12-ти клас, както всяка година, пролетната ваканция остава кратка – от 8 до 11 април. Конкуренцията сред стотиците хранителни добавки, които претендират, че имат противовирусен ефект, доведе до това, че се появиха и първите клинични наблюдения за действието на някой от тях. Един от българските производители обяви резултати от проучване за ефекта на един от препаратите му при превенция и симптоматично лечение на респираторни заболявания. Става въпрос за комбинация от три съставки и практически нещо, което се знае във вирусологията при антивирусните средства. При комбинациите понякога се получава тъй наречения синергичен ефект. Тоест общият ефект на трите комбинации надвишава многократно ефекта на всяка една съставка по-отделно. В Световния ден за борба с затлъстяването притеснителни данни за връзката между наднормените килограми и COVID-19. Според данни на Световната здравна организация от миналата година в повечето европейски държави между 30 и 80% от хората с наднормено тегло. От децата средно 20% с наднормено тегло, като една четвърт от тях са с затлъстяване. В България 2 милиона от възрастното население е с свръхтегло, половината от тях с затлъстяване. При децата 200 хиляди са с свръхтегло и 67 хиляди от тях са с затлъстяване. Според изследване, хората, които страдат от затлъстяване, са изложени на риск от по-тежко преболедуване на заразата. Затова за тях вакцинацията срещу коронавирус е особено препоръчителна. Затлъстяването от години е признато за сериозен здравословен проблем. Във време на пандемия обаче експерти предупреждават, че то е и сериозна предпоставка за по-тежко преболедуване на COVID-19. Включително се увеличава вероятността да има летални последствия. Направихме проучване в множество държави по света. Като водещ фактор за изследването ни беше процента на хора, страдащи от затлъстяване. Ако трябва да резюмирам изводите ни, колкото по-висок е процента на затлъстяване сред населението на дадена държава, толкова по-висока е и смъртността в резултат на COVID-19. Данните са смущаващи. В страните, в които има около 50% хора с наднормено тегло, смъртността е 10 пъти по-висока. Обяснението. Разбира се, има много фактори, които влошават здравето на човек и които биха довели до потенциално по-тежко боледуване. Но ако просто да живееш с наднормено тегло води до дълготрайни здравословни проблеми, то при заразяване с коварен вирус, като сегашния, автоматично те излага на много по-висока опасност. С други думи, един човек с килограми в излишък има организма на 10 години по-възрастен. Препоръката е държавите да помислят за прилагане на систематичен подход за борба с наднорменото тегло, както за промяна на хранителните навици на населението, така и за подобряване на здравеопазването и по-добра спортна култура. Пандемията оказва все по-опустошително въздействие върху психичното здраве. Вече година стресът и тревогите заради коронавируса, опасността от безработица и неяснотата около бъдещето потискат масово хората по света. Предупреждението е на Световната здравна организация с цел овладяване на стреса. В Съединените щати все по-популярни стават така наречените стаи на яроста. Биляна Бонева разказва повече. Ако стресът е в повече, няма нужда гнева да се таи или пък да се насочва към околните. Решението е в стаите на яроста. Зали, където хората откришват разрушителните си емоции, за да се освободят от тях. Ето тук са предметите, с които може да рушите. Може да вземете колкото поискате. Само не унищожавайте уредите, с които чупите. Преди години стаите се използваха за разтуха от ежедневието. Пандемията обаче ги превърна в необходимост, смятат терапевти. Затворена вкъщи имах усещането, че ще полудея. Не правя нищо, не виждам приятелите си. Разрушаването все пак не е хаотично. Клиентите следват определени правила и съвети.
Хората идват тук не само да чупят и разрушават, те идват да усвоят техники за справяне с стреса по здравословен начин. Яшика Бют е терапевт, специалист по овладяване на стреса. Убедена е, че разрушителните терапии могат да имат положителни резултати. Получих всичко, от което се нуждаех. Отдавна ми се искаше да счупя нещо, но имам малко дете. И то обича да повтаря всичко, което ние правим. Така че нямаше как да направя това вкъщи. Съветът на терапевтите е – не правете това вкъщи. Здравни експерти отдавна предупреждават за пандемия от влошено психично здраве на фона на пандемията от COVID-19. Усилията за справяне с вируса за сега остават този проблем на заден план. Земетресение със сила 6,9 разлюля Нова Зеландия. Епицентърът е на около 180 км североизточно от град Гисбърн. Според Американския геоложки център са възможни вълни цунами в радиус от 300 км от епицентъра. Местната агенция за извънредни ситуации предупреди гражданите в района на Труса да напуснат ниските места. Първоначално и американските специалисти и Европейският средиземноморски сейзмологичен център определиха магнитута на 7,3 по Рихтер, но по-късно но той беше намален. Към момента няма данни за пострадали. Различни версии в разследването на вчерашното нападение с нож в шведското градче Ветланда, при което бяха ранени 7 души. Нападателят беше прострелян от полицията и е в болница. Разследват се терористични подбуди. Според шведската преса, той е 22-годишен афганистанец, дошъл в страната през 2018. Познато е насилите на реда заради различни дребни престъпления. Бил е осъден за консумация на канабис. Жилището му беше претърсено. Няма данни и други хора да са замесени в случая. Премиерът на Швеция Стефан Льовен осъди нападението и обеща правосъдие. А у нас прокуратурата и МВР съобщават за намаляване на престъпността в страната. През миналата година са проведени над 1200 спецоперации срещу битовата престъпност в повече от 3000 населени места. Разкритите престъпления са над 2300, а привлечените обвиняеми са близо 1200. Отчита се намаляване на кражбите и грабежите спрямо 2019, както и на автокражбите. При операции срещу наркоразпространението са иззети общо над 860 кг кокаин, над 50 000 кг канабис и марихуана и 360 кг синтетични вещества. Много пъти бяхме питани какъв е смисълът за провеждането на специализираните полицейски операции в малките населени места. И защо там често можехме да видим главният прокурор, министърът на вътрешните работи или главният секретар. Резултатите ясно показват защо е имало смисъл. Целта е основно осигуряване на превенция и чрез системни и безкомпромисни действия да осигурим повече спокойствие и сигурност на българските граждани. И за пари сега над 14 милиона лева отпусна правителството на 10 общини за ремонти и инфраструктурни проекти. 71 милиона бяха преведени на тютюнопроизводителите. За ремонт на църкви и джамии държавата отпусна над 1,7 милиона. Според премиера, кабинетът подпомага хората в страната без оглед политическата принадлежност на кметовете. 10-те общини получиха 14 милиона лева за ремонт на пътища до труднодостъпни места, водопроводни мрежи, училища и детски градини. Хората да знаят, че ние не ги делиме на мюсюлмани и християни, на наши и ваши кметове. Е, тук виждаш, има и днеска от всички партии кметове. Аксаково, Драгичево, Пордим, Тутракан, Елимпелин, Етрополе, Панагюрище и Враца получиха средства от държавния бюджет. Поискаха по-бързо да е готова автомагистрала Хемус. Ще видите след 2 години разликата за севера и северозапада. Много усилено сега строиме Ботевград, Мездра, Враца, Монтана, Видин. В период на епидемия много хора се обърнаха отново към селата и много хора се върнаха да живеят на село. Затова благодаря за подкрепата. Община Велинград получи 1 200 000 лева за уличната мрежа в село Света Петка. Такова нещо, което се случи през последните 2 години, 50 години, не се е случвало на територията на община Велинград. Русенския университет Ангел Кънчев получи 1 милион лева за строителството на нов учебно-изследователски корпус. На тютюнопроизводителите бяха изплатени 71 милиона лева.
Българската православна църква получи 437 000 лева за храмове в Земенско и Сандански, а мишлеманското вероисповедание 1 200 000 за консервация на джамии. Поредно отлагане на въвеждане на принципа замърсителят плаща при определянето на такса смет. Така и в следващите две години няма да плащаме за толкова буклук, колкото реално изхвърляме. А общините и техните разходи за депониране на буклука все още растат. Им предвид разходите. По темата още ще ни разкаже Гергана Гайдарова. Татяна Данчева живее в Троян, а преди няколко години заедно с съпруга си строят и голям магазин. За дома си семейството плаща около 20 лева такса смет на година, но за магазина същата такса е над 2000. От магазина се изхвърля едно обикновено кошче за буклук два пъти в месеца. Съответно от къщата, знаете, почти през 2-3 дни се изхвърля по едно кошче за буклук. Семейството се е възползвало от възможността да поръча контейнер за магазина си от общината, за който плаща 600 лева на година. Тази възможност съществува в 70% от общините в България. При домакинствата обаче принципът за мърсителят плаща не е приложен на... Това, което ще се промени, когато най-после започнем да изчисляваме на количество, е всъщност, че домакинствата и гражданите, които разделят отпадъците в домакинството и изхвърлят много по-малки количества, ще плащат много по-ниска такса. За да се случи това, ние, разбира се, общините имаме още да свършим много работа. А ако максимално количество буклук се събира разделно, то и разходите на общините за депонирането му ще намалеят. Така ще останат и повече пари за събиране на буклука от незаконните сметища. За сега обаче законодателят реши. Отлагаме въвеждането на по-справедливия принцип за мърсителя плаща за след две години. Протест след референдума в Обзор. Жители на три села протестираха, тъй като не искат да бъдат част от бъдещата община, ако градът бъде обособен като самостоятелен административен център. Те заявиха, че никой не е търсил мнението им преди местния референдум. В него участваха над 76% от имащите право на вод в Обзор и близките 6 села. За отделянето от община Несебър гласуваха около 75% от тях, против малко над 23%. Още по темата от Петър Дойкински. Протестиращите от селата Баня, Козница и Паницово заявиха, че ако Обзор стане самостоятелна община, за близките населени места няма да има достатъчно средства. Другите ни притеснения са естествено, че за целият този проект се крият финансови и политически интереси. Искам да ни зачитат вод. Това е най-важно. Ние казахме не. Хората се притесняват, че след отделянето от Несебър ще бъдат спрени автобусите, които обслужват село Баня. Местните твърдят, че ако Обзор стане самостоятелна община, няма да има средства за спешна помощ, сметоизвозване и изграждането на канализация. Не е възможно Обзор да се самоиздържа. Получихме публична информация, че последните 10 години никога парите на Обзор не стигат. Кметът на Обзор отговори на притесненията на протестиращите. Ще има 3-4 пъти в седмицата автобус, който да обслужва селата и града. Ще искаме отделно да имаме бърза помощ в Обзор. Протестиращите казват, че не е имало информационна кампания преди референдума. От инициативния комитет за отделянето на Обзор съобщиха, че в село Баня са проведени две събрания и са раздадени над 60 брошури с информация за допитването. Лично аз съм разяснил на хората, които участваха в протеста от село Баня, какво предстои. Протестиращите ще изпратят отворено писмо до Министерския съвет и областния управител на Бургас, в което се обявяват против присъединяването на селата им към Обзор. А в София 51-годишна жена загина тази сутрин при пожар в къща на булевард Христо Ботев. Пострадали са още двама души, настанени в клиниката по изгаряния в Пирогов. Най-вероятната причина за пожара е остаряла електрическа инсталация в сградата, която е на над 50 години. Пожарът е пламнал на втория етаж на сградата след 6 часа сутринта. На място веднага са пристигнали екипи на пожарната и за близо час огънят е бил потушен. Запалилият се апартамент е почти изгорял, силно пострадали са и помещенията над него. Собствениците му вчера пристигнали от Италия, за да си видят имота, но тази сутрин ги събудил гръм и силен пушек от апартамента под тях. Нещо гръмна, ма какво не знам. Страх, пушек. Това, което усетихме. И бързо слезахме. По стълбите ли? Да.
Пострадал е 32-годишен мъж, син на починалата жена, както и приятелката му. И двамата са настанени в Пирогов. Синът е в реанимация, пък момичето е по-добре. Тя е успяла да излезе, така казаха полицаите. Най-вероятната причина за пожара е стара електрическа инсталация. Сградата е на повече от 50 години. Преди 15-тина години е правен ремонт, но той не е засегнал електрическата инсталация. Имало е евакуирани хора от сградата. Жителите на апартаментите, които не са засегнати, се върнаха в тях. Президентът Румен Радев присъства на годишните награди на произведено в България Съюз на малкия и среден бизнес. Заедно с вице-президента Илияна Йотова той връчи наградите на български фирми, отличени за дейността си през изминалата година. Държавният глава коментира, че българските производители трябва да бъдат подкрепени приоритетно. Дебатът доколко държавата да присъства в икономиката вече се води не само у нас, смята още той. Българският бизнес в момента, както и неговият сроден бизнес по съответните сектори и производства в други държави, зависи много от държавата. И когато говорим за конкуренция, а вие с вашите продукти се конкурирате не само тук, на българския пазар, за българския потребител, но ние се конкурирате и навън, където в много държави държавата е много по-бърза, много по-ефективна, много по-гъвкава и дълновидна да осигури условия на своя бизнес за конкуренция. А тя е двигател именно на икономиката. За първи път в историята Ниагарският водопад беше осветен в цветовете на българското знаме по повод националния празник на България. Инициативата едно от най-красивите природни явления в света да грейне в бяло, зелено и червено е единствена по рода си. Организатор на събитието е Генералното консулство на България в Торонто с подкрепата на посолството ни в Канада. Националният ни празник беше уважен и в столицата на Черна гора, Подгорица, където емблематичният мост Милениум също беше осветен в цветовете на Трибагреник. Инициативата на посолството ни в Черна гора и общината. Кулата Атакуле, символ на турската столица, също беше осветена с цветовете на националното ни знаме. По инициатива на посолството ни в Анкара, на 125-метровата кула беше изписано поздравление «Честит национален празник на България» на турски и английски език. Прототипът на ракетата Starship на космическата компания SpaceX за първи път извърши успешно кацане. Около 10 минути по-късно обаче ракетата се взриви. Историческият експериментален полет беше извършен на частния космодром Бока Чика в Южен Тексас. От компанията определиха днешния тест като обнадеждаващ, защото ракетата успя да се издигне на височина 10 км. При предишните два опита ракетата се взриви още при кацането си. Най-вероятно причина за аварията е разхерметизиране на някои от тръбопроводите за горивна смес или на резервуарите. Със Starship компанията SpaceX планира да извърши полети до Марс. Към времето и спорта сега в студиото с Христина Балинска и Илиян Енев. И днес беше много топло, предстои обаче промяна. Какво ни очаква, Хриси? Добър вечер, да, така е. Очаква ни рязко и съществено застудяване. Температурите ще паднат с повече от 10, а в Северна България с повече от 15 градуса. Причината? Много студена въздушна маса. Ето тази област в синьо, която макар и със своята периферия ще засегне съществено и нашата страна. Ще има и райони с валежи, ще има и сняг. Подробности след малко в прогнозата. А Илиян ще ни каже какво става в Берое. Виждаме за теб Димитър Димитров Херо. Да, добър вечер. Доста умислен, защото днес трябваше да вземе много важно решение, след като вчера след отпадането от Левски в турнира за купата на България подаде своята оставка, но днес след повече от 3 часова среща с ръководството преосмисли това си решение и реши да продължи да води Берое и в следващите мачове от първенството. Ще си говорим в спортната емисия и за двойките, които ще се получат в четвъртфиналната фаза за купата на България, така че не ни пропускайте, защото ще бъде много интересно. Илияне, Хриси, благодарим ви. Времето и спорт след малко. Какво учат в учебниците по история в Република Северна Македония, разказва филмът «Историята от двете страни», който БНТ ще излучи тази вечер. Как историята в Скопие е променена и манипулирана, за да възпитава в национализъм младите в югозападната ни съседка? Как в Скопие преподават за Гоце Делчев, Филинаско-Преображенското въстание и цар Самуил? Ето кратък откъс от филма. Цар Самуил, исто така, дека, знаеме, сме учели овде, дека е македонски
нели цар. Некои историчари го сметаат како бугарско царство, но јас мислам сепак си стојам на своето дека тој бил македонски цар. Да. Тази теза, за разлика от управляващите режими, не се променя в учебниците по история от другата страна на границата. Ако има нещо неоспоримо за българските членове на съвместната историческа комисия, сред които професора по най-нова история на Балканите Иван Илчев, то е, че македонците сменят самосъзнанието си няколко пъти през 20 век. Учебните програми се променят, антибългаризма в тях не. Затова Илчев е скептик Софи и Скопие да намерят компромис. В Република Северна Македония по време на Първата световна война се обучават по български учебници. След това се обучават по учебниците на Кралството на Сърби, Хървати и Словенци и Югославия. След това наново се учи 3 години по български учебници по време на Втората световна война. И след това се минава към постепенното развитие на сегашния тип учебникарска система. В Македония от малки учат, че цар Самуил е основоположник на македонска царска династия, който заедно с тримата си братя Давид, Аарон и Мойсей вдига въстание срещу българската власт през 969 година и създава македонско царство. Филма «Историята от двете страни» гледайте в 22 по БНТ 1. А БНТ-4 отнес в ефира на Макс ТВ в Република Северна Македония. Генералният директор на БНТ Емил Кошлуков благодари на всички хора от двете държави, които са помогнали договорът за излъчване да стане факт и са работили неуморно, за да се преодолеят трудностите. Още новини четете в сайта ни bntnews.bg и в мобилното ни приложение. Хубава вечер от нас! Довиждане!